утро. Днес са ни поканили да отидем да покараме на писта Дракон в Калояново. Днес е първото организирано мотосъбитие, първият организиран тест на новата писта, с новия асфалт, новата конфигурация. Поканен съм от организаторите Track Days България, с които също така си партнирам. Съм техният инструктор. Тази година също сме направили една нова интересна обучителна програма, която се нарича Apex Precision Program. Но това събитие е чисто тренировъчно, няма скул групи, няма състезания, има само сесии свободни, за да видим как изглежда новата писта, има ли сцепление, ще ни хареса ли като цяло конфигурацията. И сега съм тръгнал да се срещна с момчето, с което ще пътуваме заедно, Георги. Отварихме се заедно моторите и след малко ще отпрашваме към Дракон. Така че останете с мен, за да видим какво ще се случва днес на пистата. Какво става, Жорка? Какъв е случая тук? Трябва да го натаманим сега. Какво има да го натаманяваме? Не, виж сега, оттам нататък не. Добре, охлаби ония това. Другата, не тази. Добре. И сега ще го вържем. Сега трябва да издърпаме назад. Какво става, състегнахме ли? Добре. Моята любов. One eternity later. Така, пристигнахме на Дракон. И кого си срещаме пак? Пак сме тук. Пак всичките заедно на тук. Как е, Жорка? Много добре. Да видим как е новата писта. За някакви други бързи марки. Ама да си вдигнеш пачия крак. Ей! Опа! Ще покараме! Ние с Жоро се позиционирахме тук. Има страшно много хора, Калояново е пълно. Ето го и мистер Румен там. A few moments later.
първото каране за мен на писта Каляново след толкова много време. След че последно бях там 2022 година, ако не се лъжа. През последните години не се беше променило много, не бяха правили общо взето нищо в пистата, но сега карахме на изцяло новата писта с новия асфалт, новата конфигурация. Какво ми е мнението? Пистата е за напреднали със сигурност, има доста услойни сектори, но след може би 2 сесии започваш да свикваш, започва така отвътре да те кара да натискаш. На мен лично доста ми хареса, динамична е, има технични места, има места с малко повече скорост, има тежки спирания, има тежки ускорения, общо взето има от абсолютно всичко нужно за едно тренировъчно трасе. Аз лично смея да твърдя, че ми хареса. Имаше някаква лека драма при всички с носването на гумите, но това е в рамките на нормалното. Винаги на писта с нов асфалт, първите няколко месеца това се случва. Така беше и когато преасфалтираха Серес, така и навън, така че съвсем очаквано, искам да кажа. Но въпреки това, че настилката е чисто нова, имаше прилично сцепление още от сега, което е хубаво. Почти всички неравности, които преди бяха на пистата, изчезнаха. Има една-две много леки неравности, които изобщо не са проблем и не пречат на карането по никакъв начин. Кърбовете са направени доста добре, тъй като, защо подчертавам кърбовете, върху някои от тях се кара, те са в идеалната линия. Така че, какво да кажа? Отидете, бе, пробвайте я. Пак казвам, на мен ми допадна лично. Добре си покарахме с Жорката днес. Естествено, можеше да въртне малко повече сесии, но на мен днес поне ми беше, аз отидох тотално неподготвен. Отидох с някакви употребявани гуми, които ми бяха останали в гаража. Общо взето от последното каране на Серес, както бях хвърлил мотора в гаража, така и го качих директно за Каляново, така че не съм се подготвил нещо особено. Идеята ми беше да завъртя 2-3 сесии, просто да видя конфигурацията, тъй като се очаква един месец да имаме там кръг от републиканския шампионат и ми се искаше поне така малко да съм наясно с конфигурацията. Ще гледам все пак да отида на някой тест, да направя някаква тренировка, може би двудневна, преди самото състезание. Ще видя какво ще мога да направя. Естествено, чисто времево нещата тази година са малко по-тесни. Ще видя и бюджетово как ще се случат нещата, но сигурно би било интересно трасе. Състезанията чакам са доста така напечени. Тясна е пистата. Ще бъде доста интересно да видим как се случват изпреварвания. Днес лично, когато карахме дори в най-бързата група, някои от най-бързата група бяхме състезатели, други бяха просто любители, просто бързи любители. И между нас и тях естествено има някаква разлика в темпото, но дори когато застигахме, и това не е само мое мнение, но и на други състезатели от моя клас, които караха в този ден, когато сме застигали пилот, който е дори с 2 или 3 секунди на обиколка по-бавен от нас, не е особено много лесно да го изпревари, защото просто няма особено много места. Нали, като изключим дългата права и обратната, новата, малко по-късата права. Но ще разберем. Очаквам на много от въпросите ни да се отговори още в първия състезателен уикенд там от републиканския шампионат. Силно се надявам, може би както всички състезатели, които ще участват, положението с износването на гумите до тогава. Малко ясно е, че няма да е на 100%, но поне малко да се поуправи, за да може всеки свободно да се направи с бърза смеси, нали, твърдост и така нататък. И така. Малко по-късно беше това видео, искаше ми се да поснимам малко повече от пистата, но често казано целият ден беше доста заед. Едновременно ми се наложи да уреждам някои неща, които трябваше просто да направя точно в този ден
и не ми остана особено време за снимане, но ще се реванширам следващия път. Така че останете с мен, абонирайте се за канала, ако ви харесват моите видеа и газ!